Иди го пугали, мамо. Иди го пугали. Иди го пугали, куцето, иди. Викай го, мамо. Айде пугали го, мамо. Румен, виж той там има. Няма да те захапе, бе, тати. Страх ли го е? Няма да те захапе, бе, тати. Стига толкова. Искаш ли да го галим? Не се хапиде. Айде да го. Ела, куце, ела да го пугали. Ела да го. Иди го пугали, бе, мамо. Ела, баба, да го. Мишчице. Не си играй. Куцето. Голяма радост, той куче. Ще го взимаме и него на село. Да го купим и това куче. Да го вземем ли? Искаш ли куче да го вземем, баба? Да го вземем. Леката. Айде ще го натварим и него в колата. Айде в Като колата. дойдем един ден